заболява ломияга. Другата изкара е Гано Говедата, само че се казва провикнал се е Никол. Но по-известна като изкара е Гано Говедата. Текстът е уникален. Няма такива текстописти. Честит празник. Честит празник! Честит празник! Изкарай Гано Говедата или провикнал се Николчо? Борис Машалов, тенор. Даже още по-високо, може да се свири, ама мога пищи. Писна ми ушите от този кавал, ще взема един контрабас да гледам. Е контрабаса, като го облегнеш и като дръмнеш. То контрабаса такова за вечер може да свири, кога спът всички не мога спокойно. Абе няма контрабасова гадулка. И писах на то майстор Илю Димитров, той на самата покина. Не викам сега да намерим други майстори, да се направи някаква така голяма. Имало е челови. Ма контрабас няма. Руснаците си направили контрабас, балалайка и един свири руски теми, метали, какво ли щеш на нея. Та направо страшна атракция, само да я видиш. Трябва да направим някой контрабас кавал. То ще е нещо страшно. Ла кавала, не знам ли знаеш, но той не може да ти го... Има и други начини. Та е по-голяма трабата. Пак да е нормално, защото така се премества по-нагоре. Аз още не съм отдил зоня пискун, обрах се, взимах една камера и може ще идат, така че ми казвам. Ти свири ли? Там, на градина.
Тука кон не свири. А? Тука не свири. Тука много гаја е. Тоа не е малки, тука свири не се обгонам полицајте и зарад него и ние од нас. Ешто не може, а само гуляли там. Ето ќе трябава. Добре, да ја може пиле. Да не решава ни ето пиле. Да е за пиле много. Много пиле. И зато и там, на морската, колко ти старки, где се ти? Ама то там си пак пешеходна зона, бе. Не, да, аз пачкам, не само да чакам да не дай. Само, взимам си за хората, кой ти старки? Имаше един проблем ВК, той събираше електромерите и прави скулптури от тях. И то, нали, месинг такова. Водомерите? Водомерите на месинг, предупявали. Да, дава пари, нали, но това той ми разправя скулпторите по колко ги вземат направо по 3-4 хиляди те скулптори. Ама той се знае, бе. Вика, че претопявал тайно ми разправя, че събирал по една по 2 стотинки метала, бил много по-ценен. Не знам. Това е направо ме разпипа. Ай, дънта такова, да може да бачки да става. То трябва почивка, бе, то не може само. Почивка, бе, то се отрепва. Вчера, вестника четах, на всеки 50 минути трябва 10 минути да починеш. Да. Аз съм свирал и тъй, после като спръсам качантът. Да, бе, да. Аз в Виена ма срещна един македонец, той вика, абе на 15-20 минути си почивай, бе, какво са е такова? Той вика, ти не си на работа, не си на зор, нещо. Който ще ти даде пак, ще ти даде. Който ще ти даде пак, ще ти даде. Да ти кажа друго. Ако имаш камера, се записвай, напред си канал в YouTube, защото на 100 000 гледания почват да ти капат пари на карта. И можеш да показваш учебно нещо по кавала, най-много гледания имат тия клипове. То си има там класация, пише най-много гледания учебно. Хората искат да се учат вече, да пусне телевизора там и да такова. Там да се учат. Еми, ти виж, имаш ли учител, ученици да дойде някой при теб? Не. Ми, той стои се изкарват пари. Аз в Финландия 3 месеца това правих. Да стартирам един момък да се научи на кавал. Той ми вика, аз викам, какъв учител съм си? Но той вика, бе, ти ма научи, как ти се научил, па аз после си намеря други учители. Хубаво. И тъй беше. Всичко хубаво. Живо здраво. Thank you.